Към темата в тази част на предаването. В средата на април премиерите на България Бойко Борисов и на Румъния Виорика Данчила постигнаха съгласие за изграждане на нов мост над река Дунав, който да свързва Свищов и Зимнич. По думите на българския премиер, първата копка по проекта можеше да се състои почти веднага, но все още не е ясно кога ще се даде началото и как ще се развива строежа. За трето съоръжение, което да свързва България и Румъния през Дунав, се говори от години, а бизнесът и от двете страни е силно заинтересован от възможностите, които биха се открили. Повече по темата ще научим от Елеонора Иванова, изпълнителен директор на Българо-румънска търговско-промишлена палата. Здравейте, благодаря, че се присъединявате към нас. Здравейте! Необходим ли е нов мост над река Дунав? Необходим е, мисля, че няма две мнения по този въпрос. Необходим е не един, а повече, и колкото повече връзки през реката, толкова по-добре. Така или иначе, това е най-дългата водна граница между две държави в Европа и съответно на тази граница ние имаме само два работещи моста. През годините се обсъждаха различни варианти за местоположението на нов мост на Дунав. Двете правителства имат различни гледни точки по въпроса, но все пак Свищов-Зимнич изпъкна като основния вариант. Добър ли е той за бизнеса от двете страни? На мен не ми е известно през всичките тези години, през които наистина само говорим за нови сухопътни връзки над реката, да е правено някакво задълбочено изследване, анализи, които да показват къде наистина е най-изгодно за бизнеса и за развитие на регионите, които са най-изостаналите региони от двете страни, значи от българска страна и от румънска. И дали Свищов е най-правилното място, не съм аз човека, който мога да кажа. Това, което аз мога да кажа и със сигурност да се позова на факти, е, че на бизнеса определено му е много песимистично и невярващо, че една такава нова инфраструктура ще се случи и то толкова бързо, колкото се твърди. За бизнеса това по-скоро е политическо решение, отколкото едно наистина обмислено и анализирано и доказано от експерти проектно решение, базирано върху някакви актуални данни. Така или иначе се вижда, че моста, който беше построен при Видин, не успя да облегчи трафика на Дунав мост при Русе, макар че имаше такива надежди. Една от причините вероятно е и липсата все още на адекватна довеждаща инфраструктура и от двете страни на Дунава. Това към момента е и причина и пречка да се случи и мост при Свищов. Да не говорим, че така или иначе не е известно поне на нас кой ще инвестира в това съоръжение, как ще се финансира то. А смятате ли, че все пак има инвестиционен интерес към изграждането? Премиерът Бойко Борисов уточни, че държавата няма да финансира пряко проекта, а ще се работи на принципа на публично-частно партньорство. Дали би имало необходимия интерес за изграждането в такъв случай? Това наистина би трябвало да коментират двамата премиери на двете държави. Това, което мога аз да кажа като настроение от румънска страна е, че действително нашите партньори приемат това като политическо решение, пак казвам, а не решение, което се позовава на реални потребности. Небезизвестен факт е, че госпожа Данчила е родена в Решиори Деведе, това е град в Телеорман, региона, в който всъщност ще се построи от към румънска страна връзката.
Самия Ливио Драгня, който е ръководител на управляваща социал-демократическа партия от този регион. И така и в медиите от румънска страна тиражират факта, че по-скоро идеята е да се развие този регион. Това ще бъде най-голямото съоръжение в историята изобщо на Телеорман, най-голямата инвестиция в историята на Телеорман. Телеорман е един от най-изостаналите региони в Румъния. Той е на последно място по средна брутна заплата. Цели 27% под националната брутна заплата на страната. Да разбирам ли, че за сега изглежда, че от румънска страна имат малко по-голяма готовност, отколкото от българска за случване на съоръжението? Това, което разбираме ние, е, че по-скоро имат някаква воля, чисто политическа, да се случи това там. Пак казвам, от гледна точка на бизнеса и на фактите, най-вероятно решения има и други. Някои от тях сигурно са в пъти по-добри, каквото би било, разбира се, едно решение при Дунав мост, където знаете, че трафика е увеличен в пъти повече, опашките са километрични. Не бива да пренебрегваме и туристическия трафик, защото един мост при Свищов би могъл да бъде анализиран от гледна точка на това до каква степен той би издърпал част от трафика на Дунав мост при Русе. Поне транзитния трафик. В случай, че има подходяща прилежаща инфраструктура, в случай, че транспортните разходи на компаниите не бъдат увеличени. Но дали би издърпал той туристическия поток, който тече през Дунав мост при Русе, който е по официални данни е през празничните дни около 30 000 леки автомобила. Споменахте, че бизнесът за сега е по-скоро песимистично настроен относно началото на проекта, но ако си представим най-благоприятния вариант, че се стигне до изграждането, какво би било влиянието върху бизнеса от двете страни, от румънска и от българска? Аз вече споменах. Всяко едно такова съоръжение във всички случаи е добра алтернатива на съществуващите такива. По отношение на развитие на регионите, по отношение и на улесняване на транспортната свързаност между двете държави. Но въпросът действително е на приоритети. Ние можем да изградим и 5 моста, но нямаме опашка от чакащи инвеститори с огромно желание това да се случи в близките 2 години. Мнението на бизнеса, което аз си позволявам да изразя, е, че трябва да се търсят решения в 2 посоки. Първо, в съвсем краткосрочен план да се търсят алтернативи за облегчаване на ситуацията в момента. Говоря за много по-ниско разходни, бързи алтернативи, каквито биха били възможни фериботни връзки, възстановяване на съществуващи такива, откриване на нови, а в дългосрочен план действително, когато анализираме къде първо трябва да се направи мост над река Дунав, това трябва да е свързано с бъдещото развитие на транспортните коридори в Европа, Азия и на Балканите. Беше ли потърсено експертното мнение на бизнеса и на вашата организация в евентуалните бъдещи планове за изграждането на съоръжението? Не мисля, че някой изобщо търси мнението на бизнеса, когато се правят и се вземат подобни решения. Ние още от 2017 година водим борба и преписки само разменяме с институциите в България и в Румъния от гледна точка на действително облегчаване пропускливостта на Дунав мост при Русе, изобщо изграждане на алтернативи, но, за съжаление, без особен успех. А как според вашите наблюдения се развиват българо-румънските търговски и икономически отношения в последните години? Ще ви направя едно сравнение. Когато преди още двете държави да бъдат член на Европейския съюз, да кажем преди 2007 година,
стокооборота само между България и Румъния беше от порядъка даже по-малък от 300 милиона щатски долара. Сега стокооборота по последни данни за 2018 година е 4,6 милиарда евро с непрекъснат ръст през последните години. Румъния е третия търговски партньор на България, не само в рамките на Европейския съюз, а изобщо. И смятам, че може би няма да прозвуча силно, ако кажа, че прямо бизнеса действително е престъпление да продължаваме да пренебрегваме тези факти, да продължаваме да не решаваме наистина в прагматичен план какво да направим колкото се може по-скоро за облегчаване на свързаността между двете държави. Бихте ли ни дали някои добри примери за сътрудничеството между България и Румъния от последните години? Имате предвид от бизнес гледна точка? Да, точно така. Аз мисля, че цифрите говорят достатъчно добре и в двете посоки. Значи търговското ни салдо е с лек положителен превес в наша полза, но като цяло е почти така, има някакво равенство в износа и вноса. Двете държави си партнират изключително добре и не само големите компании, вече и много по-малки фирми. Румъния е един доста конкурентен и никак лек пазар за нашите компании. Въпреки това все повече успяват. Туристическия поток, мисля, че няма защо да го коментирам. Той също е над 1 милион всяка година. Така че смятам, че потенциала в никой случай дори не е изчерпан. Има още много какво да се направи. Но определено инфраструктурата е проблем. С последното си изречение изпреварихте и следващия ми въпрос: в кои сфери на икономиката все още има неизползван потенциал и двете страни могат още по-активно да си сътрудничат? Има ли неразвити сфери? Трудно ми е да кажа, тъй като секторите, в които има търговски контакти, са многобройни. Във всички случаи, предполагам, в сферата на туризма има много какво още да се направи и в двете посоки. Българските туристи през последните години откриват Румъния като туристическа дестинация. От гледна точка на румънците като туристи, те уважават България, уважават това, което ние сме направили в тая посока, често ни сочат за пример. Много какво още като сътрудничество можем да направим в рамките на, може би в сектора на информационните технологии, от гледна точка на партньорства за работа по по-крупни проекти. България има какво още да даде и да възстанови позициите си на румънския пазар в хранително-вкусовия сектор. Не е лесно, но не е невъзможно. Така че определено има потенциал за растеж. Много ви благодаря за този коментар. Това беше Елеонора Иванова, изпълнителен директор на Българо-румънска търговско-промишлена палата, с коментар за възможностите за бизнеса от изграждането на трети мост над река Дунав.